Знаете ли как да спестите имотните кълги на вашите наследници? Това е един така много хитър способ и начин, а именно да направите приживна делба. Това е институт на правото, който всъщност позволява на този, който ще бъде наследодател, приживе да се разпореди с своите имоти, като естествено спази така запазените части на всеки от наследниците си, но например, ако имате 2 апартамента и къща, можете да разделите апартаментите на всяко от децата си по един и, например, те да имат по един етаж от общата къща, която да могат да използват. Това е един прекрасен начин, по който всъщност се спазва вашата воля. Децата вече са разпределени кой какво има, как може да го ползва и всъщност те нямат основание и причина след това да изпадат в ситуация да не се разбират, да се карат или въобще да има някакви неприятни неща. Ето защо, ако имате нужда от такъв способ, така наречената приживна делба, заповядайте на консултация при нас, за да ви помогнем и да случим нещата бързо, лесно и удобно.